Те се бяха за кмет. Да. Основаха се. Да. Нормално. Запълнено време. Ето. Това е моят. Нещото. Да. Нали, ето вкъщи не можеш да подействаш. Сега почвам на ти. Ние сме на ти, да. Така. Значи, аз съм от първите, които бях на Остапхотс. Доброволец. Доброволчеството тотално го бедето с младите момчета. И на маратони съм ходила всичко както и не. Нещо трябва да се прави, много пари струва, хора няма да даваме пари, ние го вършим. Обаждания, след първите избори, дайте да поканим хората, чаша ви, да благодарим, че са били с нас, това са нашите хора, станището, да завидят на идеята, чудесно. Наближават тези избори сега. Който моите учени, аз повече ме познавам, смени няколко работи. И защото се не може да сме доймо, аз го казвам. Секции, извинявайте. Казвам ли ти на Ваня, записали се там тая жена? Ти записали я в списъка, че тя повече не трябва да бъде при нас или си да има нужда грешка твоя? Ето това е твоя голяма грешка. След първите ни избори, когато ние участваме, те вече са много, кога бяха, ще предложа. И аз трябва да се обаждам на хора. Онлайн съм се регистрирала също като член на СИК. И съм председател на 120-та секция в Церово, където аз за първ път се страхувах за живота си. Писаха ме по вестници. За малко да ме предават по телевизия. Отстоях. Тогава се гласуваше само на машини. Тогава комисията ги смаза и буквално всички бяха с мен. Само една Гербаджийка, една ДПС, които са Леля и племенница или там какво са. Парите си се броят, викат си са хората по списък, но така, както и да е, това са други подробности, аз имам роман да напиша. Когато се обаждах на хората, аз понеже не знаех кои са, вече виждам списък. Те си бяха ми ги разпределили на няколко човека, сега няма къде да кажа. Напаял всичко. Вкъщи съм се обаждала, казвам, аз ще се обаждам всичко срещу всеки, който познавам. Аз съм в този град от 83-та година. Срещу всеки, който признавам, че е гербач, че е такъв. Пиша, няма да се обади. Това ми беше ходено. На Ваня казах, Панче, аз не ги познавам. Да, не ги познавам. Аз и други хора ги познавам. Като има нещо, звънка, ако има нещо, аз ще извънка. Предупредила съм. Тогава имаше едни лица, които повече не са ги виждала, харесваха ми. Казвам, тези хора не трябва да бъдат при нас. Те са хора, които ни действат зле. Те са срещу нас. Дошли са тук да вземат едни пари, ще си гласуват за ГЕРБ и така. Покрай изборите съм се запознала, нали, покрай тия неща с други хора, които са наши привърженици, комисии са били, застъпници са били, но не са членове. Отказаха да станат членове, но ние ви подкрепяме. И в един момент тия хора почват да ми се обаждат, защото мен не знаят вече много хора. Аз не се представям с името си, но разбират после, че съм аз. Други път ми имат телефон, такава ми е била работата, че много хора ме познават. И казват ние защо не сме. И разбирам аз, че този младеж, за който предупредих, че той не трябва, той си е подал молба да бъде в ПП, защото бил разочарован от ГЕРБ.
казвам, това момче, не искам да го виждам тук. Ама той е Методи. Ако трябва и аз ще се срещна с Методи. Кажи му на Методи, че аз съм ти казала, че той е ужасен. Ние ще си говорим много хора заради това момче. След изборите се виждаме и тя ми казва, знаете, че той ми даде 15 застъпници. Казвам, сега съм шила. Ти знаеш ли какви са тия състъпници? Това са гербаджиеве. Те ще гласуват срещу нас и ние им плащаме. А нашите хора не са.